Развитие продължава. Първо в тази част поглеждаме към търговията на турските пазари в средата на седмицата. Bloomberg Executive Producer Simin Demokan. Изпълнителният продуцент на Bloomberg Istanbul Simin Demokan се присъединява към нас. Здравейте! Финансовите пазари днес ни в Турция имаха, кой знае колко промени нямаха, така че лирата все още е в рекордно ниски нива, като се търгува за 33,56 долар. Борса Истанбул се повишава за втори ден с 0,5%. Въпреки това, някои технически показатели показват, че натискът върху турските акции ще продължи в краткосрочен план. Миналата седмица акциите се движеха под пълзящата средна стойност на фона на разпродажбите на световните пазари и не успяха да се възстановят комфортно, въпреки известна отсрочка в нежеланието за поемане на риск. Въпреки че турската инфлация непрекъснато се забавя, анализаторите вярват, че Централната банка изглежда решена да запази лихвените проценти на нивото от 50%, което е по-дълго, отколкото се очакваше по-рано. Очакваше се в четвъртото тримесечие Централната банка се очакваше да направи намаление на лихвите, но това видимо няма да се случи. Резултатите от печалбите също бяха смесени, което влоши настроенията на инвеститорите. Thank you very much for this information, Simin.